Благодаря за готиния въпрос. Понеже съм много желана дуетна половинка, имах предложения, имах песни, които не можах да откажа. Като всеки един изпълнител искам всяко едно готино парче, което достигне до мен и грабне сърцето ми, аз да го изпея и да го имам в репертуара си. Така че за това се получиха толкова много готини песни, толкова много хитове, като Турбуленция, като Ела Хабиби, да не ги изброявам всичките дуетни парчета, Алкохол също. Това са парчета, които когато ги чух за първи път, не можех изобщо да си представя, че те няма да бъдат в моя репертуар. Сега избрах моята самостоятелна песен и се надявам до 15-20 дни тя да бъде факт.